Момент, мислите има и с... Едно точно, аз не мога да се... Все ще направиш, Дай аз ми ми направила. Не, аз не съм го Пожелавам Андрейчо да расте живо, здраво, жизнерадостно дете, да порасне голям, силен мъж, да бъде добър човек и много щастие на цялото ви голямо семейство. Щастие. Много благодарим. О! Айде да чупи хубаво, бе! Трябва да се работи на питка, бе! Сега? Опа! Какво правим? Още чупиш. На парченце, И почваш да даваш и всеки минава и взима си парченци и пожелава. Не ми казах ти как. Айде. Значи на кой да дам? На баби ти. Заповядай. На другата баба. Здраво, внученце. И здрав. Айде аз да Голям мъж да стане. жив и здрав. На мама радостта, на тати гордостта. Най-вече да си здравичък. Да. Друго всичко, вече ми паднахме Жени. земята. най-вече да се драфам една купалка в момента. Ах, добре. Да не е безхичен. Шишка сме тия. Ето Гери. Питка. Да, чакай. Така. Ой, мами. Как да използвам тази чиника, не знам. Пожелавам ти да си много здрав и винаги да се занимаваш с това, което ще те прави щастлив. Чакай за битката. Ще видим кой ще го... Заповядай. Малко най-ниският човек в реакция. На най-високата. И аз вече му пожелах всичко най-то. Ведно, бе. Чакай, аз ще я сменя. Айде да е здрав, много късметлив. И да носи само радост на мама и тати. Вядай, Гери. Благодаря да ти е жив и здрав, много да те радва и след някоя друга година и бабка да става. Айде. Остатък от битката да оставиш. Чакай, аз не си взе какво да стотинки за здраве. Чакай малко. Ще станеш, батко? Да. Не, ти кърти го слава. И скрибут. Кой скрибуца? Ще го свиваме. Вчера аз не как ми че го връщам. Ти вече ще снимат харесва ли ти? Така, дай да дадем. Къде е меда? Айде, голямата пара. Тук ли да е сложен? На баба. Айде от баба. Стаси. Честито ти майчинство. Не ти мираше на мама, нали? Айде ли, поеми сега. Шока няма. Захранвам я. Айде, като ми зареди другия път. Яла да си да не е стиснат. И да не е и със широко разстояние. Ой, чакай да видя с кой се сърди. Кой се сърди? Да храна висок. Тя ще се качи ми е там ще е пъча. Няма е светлото да я метне. Дай го ще ти тогава Какво е лекция? Имах лекция. После всъщност... С моя фотоапарат направи ли ми снимка? Тя да кажа на такива за 2-месечни бебета. Ще да ви плащаш. Нямам.